Здравейте, приятели! Четем книгата Пътиланско царство. Стигнахме до 7 глава. Като никога. Драги ми Смехурко, ти не ще повярваш, но така е, брате. Този път Пътиланчо нищо не изпати. Нищо не ми стори баба Цуцуана, моята господарка, лоша и припряна. Пък аз разбрах вече от какво се плаши и сега по-мъжно тя ще ме пердаши. Баба Цуцуана сестриничи има. За него разправя, че звездите снима. Дяволин се казва. То с мене играе и всякога знае как баба да смае. Веднъж то набута ядките в долапа. Без да му размисля, всичките излапа. В празната кутия мисничи постави, а върху капака дупчица направи. Като зърна баба празната кутия, котката подхвана. Току не приби го. Ах ти, котарако, вика тя и бие. За хубост ли само ще те храним ние? И тази сутрин толкова с мравучници излапа, а мишките ходят и шетат до лапа. Горкия котанчо без вина пострада. Съжали го много и на ум си реко. Чакай, дяволине, тъй няма да мине. За тази дяволия друго ще пада. Баба Цуцуана в дървена кутия ядките сипа. Знаех аз, че скоро хитър дяволинчо и тях ще напипа. Зато и без да знае, баба Цуцуана една жива мишка хванах от капана и пъхнах я с кришом в новата кутия. Но за проклетия, знаеш ли що стана? Минутка не мина, вън вратата хлопна и влезе за смяна баба Цуцуана. Води дяволина. Ела тук, Лели! Кротко му говори и с ръка посегна, до лапа отвори. Вчера Леля купи печенички ядки. Ах, колко са сладки! И тя поотхлупи новата кутия. Но мишката скочи, баба изписка, ядките захвърли, далече отскочи. Дяволин изплака. Впусна се котакът в долапа за трак. Баба Цуцуана от страх не знае де е. В пазвата си плюе и чак на кревата тича да се крие. Пък аз до тогава все мислех Смехурко, че та седра баба страх що не знае. Мислех, че не може никой я оплаши. Сега една мишка той чудо направи. Сърце Пътиланско не може да трае. Смехът ме задави и аз се изкисках. Баба Цуцуана сякаш това чака. Право от кревата рипна с двата крака и хукна към мене. Но аз не съм глупав, избягах на време. Мушнах се в долапа, под миша закрила. Баба Цуцуана, далеч от долапа, сърдита застава, с очи ме стреля, ала да пристъпи към мене не смее. Тя ме гледа, па взе да се смее. После й отмина и без бой се мина. Та така Смехурко за чудо голямо изпати си само баба Цуцуана, а твой Пътиланчо неотупан остана. Поздрав най-сърдечен, твой приятел вечен, весел Пътиланчо.